Студио Близнаци. Най-доброто студио Близнаци. Стара Загора.
Ако изгубите надежда, губите по някакъв начин и жизнеността, която поддържа живота ви. Губите смелостта, умението, което помага да продължите въпреки всичко. Майката е единственият човек, който ни обича безрезервно през целият ни живот. Това е една история, вдъхновена от реалния живот. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах. И накрая към Бог се обърнах, с молба да те да прегърна. Колко дълго без теб живях, мислех си, че всичко имах. И накрая към Бог се обърнах, с молба да те да прегърна. Си се смилил ти, Боже, за те си ме дарил. Ти, Сине, живота ми промени. Ти, Сине, живота ми разкраси. На мама, момчето, на мама, козлето, на тати, синчето, на баба, сърцето, на мама. Поне да си научи да бъдя.
заедно за снимка към мен. Добре, айде само сама сме. Слънце ще пречи ли? Ще стане ли това? Ще стане всичко. Да, ще направим малко си. Добре, може да стане. Ай, Метко, ще караем без снимка, че крача. Верба? Азър? Китика. Айде, верче, чек. Ой, что?
Сега ще тръгва. Сега ще тръгва. Не, не. Е, там на кошчето. Да. Мемо. Бабата. Айде, стопка си го даде. Кати. Очи до мене. Айде, Ана, лобава, лобишко, късмете, кадерите, зелоха. Чок на бед, как би кере маршал. Къде ще ги оставя? Я имам чеки и взимам. Где чертебина? Сао, сон пашамас. Немет пашамас. Ана, лупу палу бисин. Е палу джана сона. Bu da yabandan çocuğumuza hediye. Sağ ol. Mehmet Paşa'ya. Sağ olsun, var olsun. Koca çocuk olsun. Haydi şimdi sen beni nezi geçsin. Dur ben geçeyim. Kıymet kısa. Bunlar Bahar ablasından, İpiş agasından, Angliya'dan. Bunlar Pepe ablasından, Asan agasından, Namile Meço'dan, Mineyle Risto'dan. Bu benim. 20 pound benim komşularımdan oradan. Bir de bu jiletkacık. Sultan'dan. 30 pound nasıl lan adı? Nuriye'den. Mayçe'nin kızından Dayano'dan 50'li. Mayçe'den kolçak, altın kolçak. Bobby. Bobby. Bu dayısından, Bobby dayısından Memo'ya sağ olsun. Ben de bütün grubacıkları aldım, stolçisini, kuzmetikasını, analı babalı büyüsün Memo'muz. Sağ olun. Bunlar da benden, ninesinden. Sağ olun. Takasını. Haydi baba, görüşürüz. Abla gel, meliyle yapalım. Benim kan. Da, Tati. Jip. Здравствуйте. Много да рада, мама и тати. Вече сега подаръка. Където ти пада, няма значение. Приятели, да. Ето тази торта от мене.
Специално са моите момчета да си ги ползва за здраве. Много да радва мама е тази. Голям да поразне да пази дъщеря ми. Дъщери ти ли? Да. Ето от дедито. Бай, бай! Най-големия пращо. Сега идва най-големия търкат. Ей, приятелката ми Андрея. Да е жив и здрав. Имаш ма? Така почва. Най-лудата леля. Аз съм най-лудата леля. Така. Севда, Ирландия. Елизабет. Как беше? Англия. Кирилка, България. От най-готините лели. Ana. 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 Не, лелята е чуто. Момчок е син моторна. Ана отбува е бивишен. А е лев на това син сезе. Та нека че ти гърче. Обложка.
Да ни жив и здрав. Само били да прави като баща си. Значи това, тук което е наредено, всичко е от мен. Количката, кошарата, аз дрешките отделя, за да се съберат, да има място, ги прибраха, ама ето ги. Тук няма нищо. Да. Част на хата, нали знае? Това е най-важно. Кошарата, количката е това, което е. И още ще даваш. О, чакай, то сега почва. Папер да си вземеш, мамо! Не еш ли? Само се просунува. Али от 27 години не съм гледала деца. Малки бебита. И тая грима не може да е лакна. О, шеле, с ножица са реже. Е, бе, не ножица, ела, бланко, от тук е сина. А, не ги ченгам, ше? А, дома не са. Те плача. О, не. Чарли, Гел, сената са. Патенце! Ей, малико! Ай, ще ти казана! Аз си той шапка нямаше, нали? Сарам качу! Йолго! Слева към, мама, един ми! А, не, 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 Юрсен, де ги идри ви кости, нали? Абе, брайя! Дърпи се, остави, нали? Расте. Сучасно. Она специално фумала. Температурата вътре е нормална, тук да спи. Мисля, че. Не, тук се отвори прозореца през целия ден. Да, да, да. Дайте на деца. Ари как ще с ножа една снимка към мен по бенеси? Супер. Версли, само един път твой чан. Ади с ума. Голямо. Аз си голямо. Ама да, фак, бере бе да му. Ади бе. Ади нали си на джиета бе? Да, да. Най-грамачна към. Казан!
Dedesine benzemedi. Ya babasını kızlar. Tıraşçılar. Ya bile ben. Çocuğuna güzel bir şey. Ona çekiş. Kumağı oku. Kesinler size. Yaştı tuğava tırkbeti. Yani. Haydi çıkalım. Güzel bir şey. Güzel bir şey. Sesini ne işi değil mi ne değil? Ana iyilik bakı gözlerimi beni. Sen bokla mı kaldın? Yok. Sen bokla mı kaldın? Yok. Sen değilsin bokla. İşte güzel. Ona benziyor. Nenesi işte. Benim aslan olurlar.